Вие гледате Делници, предаване на телевизия Евроком. Благодаря ви, че сте заедно с нас, уважаеми зрители, в днешния ден, който е 62-ри ден на протестите в нашата страна. Сега при мен в студиото е доктор Андрей Коцев. Вие го познавате от предишни негови гостувания, Синдикат Защита, и Димитър Минчев, физиотерапевт от болница по физикална терапия. Правилно ли го казах? Точно. Браво! Здравейте. Благодаря. Здравейте. Благодаря. Защото иначе е много дълго като абревиатура, дълго. Да не объркаме зрителите. Споменах господин Коцев и господин Минчев, че днес е 62-я ден от протестите в България. Как оценявате всичко, което се случи до този момент, и какво е присъствието и участието на лекари и на ваши колеги в тях? Защото днес гледах един материал на един актьор, който е уволнен по BTV, мисля, че беше. И той, аз го видях, да. Да, той каза нещо много интересно. 1% и 2% са парите за култура, а няма актьори, няма режисьори, няма хора, които са от гилдията да протестират. При вас как е? Само да поправя актьора, че има актьори. Най-великият актьор е господин Бойко Борисов. По-добър актьор от него няма. Може да вземат уроци. Как се оцелява и как се работи един цял народ. Така е, да. Тук сте прав, но като ваше лично мнение, ваша гледна точка, според вас, как ще успеем да излезем от тази криза? Защото държавата е в криза, реално погледнато. Протестите са демократичният начин за смачкане български народ да изкаже някакво мнение. С маската, която ни липсва. Да. Без протести Сеул, да, но не е Пхенян. Ние не искаме Пхенян, не искаме и Сеул. Искаме Европа. Пхенян не беше ли това? Пекин не беше ли столица на Виетнам? Вие цитирате друг титан от актьорската група. Да. Разбирам ви. Хубаво, че тая телевизия има чувство за хумор. Това е пътя. Демократичният път. Не с насилие. Ние питате за лекарите. Много лекари бяхме, включително и на 10-ти. Да. Ще бъдеме. Включително и на 2-ри бяхме. Помагахме на хората, които бяха обгазени с лютив спрей. И в нито едни очи от тези хора не видях примирение. Те пак ще се върнат и властващи трябва да го знаят това. Няма да се откажат. Какво ще посъветвате участниците в така второто велико народно въстание, защото споменахте спрей, трябва да си вземат някакви медикаменти, ако пак има, защото предния път хората не бяха подготвени. Даже и нашия екип пострада, камера, колега, който беше обгазен в очите. При нас беше по-малко само по ръцете, но е нещо доста неприятно. Повече от неприятно. Човек може да ослепее и да се осъкати за цял живот. Това трябва да имат предвид полицаите, които използват такъв спрей под такова налягане. И трябва да пазят хората. А хората не трябва да се подвеждат по хулиганските изяви на лица, неспрени на пропусквателните пунктове, за което вина нямат мирно протестиращите, а вина има единствено полицията. Ами, все пак, колкото и да продължават протестите, така председателката на парламента, най-високия пост в нашата страна, защото там се куват законите, преди малко каза, че партия ГЕРБ се готви за редовни избори. Не знам за какво се готвят. Те толкова нависоко са отишли с разни асансьори, че не виждат изобщо хората как живеят и какво смятат за тях. И яростно си натискат бутона стоп. Наблъскали се и закусват каквото има да довършат надолу, ама народа ги вика на първия етаж. И скоро ще дойдат при нас. Да, това ще го коментираме и друг път, понеже ви поканихме за днешното издание преди време. Господин Минчев, имахте сериозни проблеми в болницата по физикална терапия. Ставаше въпрос за заплати на изплатени няколко месеца. Как стоят нещата сега? Точно така. Значи не са ни изплащани трудовите възнаграждения от юни месец. И как е възможно? Възможно е. Те работят, нали? Работят, очевидно, да. Е възможно, да. Работим.
какво да ви кажа? Значи много от колегите вече са на ръба на търпението. То се изчерпва. Много от тях имат заеми. Има хора, които живеят под наем. Да. И всеки има и режийни разходи, които няма как да избегне. И този период, който вече се натрупва, това са 3 месеца, самото напрежение започва да ескалира под една или друга форма. И ние затова и се обърнахме към Синдикат защита. Каква я свършихте вие за тези хора? Защото 3 месеца без пари, представям си го какво е. След сигнала на колегите, спешно инициирахме среща, която преди около 3 седмици състоя в Министерството на здравеопазването. Да. С заместник министър, на която обсъдихме тежкия проблем. И днеска имаме добра новина, че благодарение на нашите усилия и на това, че те не се оплашиха, работещите в тази уникална за България болница, имаме резултат и министър Ангелов пое ангажимент да бъдат изплатени в най-скоро време заплатите, като е сменен и директорския борд. Това има нов изпълнителен... Това беше ли едно от исканията на хората, които да, работят там? Да, има нов изпълнителен директор, като перспективата за тази болница е да се развива, да не фалира и да се използват всички възможности, да не се стига до тая трагична ситуация отново. Защото не трябва тези хора да бъдат унижавани по този начин. Така е, но виждате, че подобни неща се случват не само в столицата, в цялата страна. Все пак споменахте, ще бъдат изплатени възнагражденията в най-скоро време. Но най-скоро време е неопределено време. Няма ли поставени срокове, кога ще стане това? С нас на срещата беше юрист от синдиката, който много подробно изясни възможностите. Уверенията на Министерството на здравеопазването е, че това ще стане до няколко дни. Ако ни излъжат, горко им. Закамвате се. Да, нали няма да се ощетите на жандармерията, видях, че е пълно с такава в хотела. Не съм видял, така ли е тук? Така е, да. Не съм видял, ние влизаме рано. Най-вероятно пазят телевизията. Сигурно. Ами нека заслужаваме. Заслужавате, да. Да продължиме с това. Обаче това ще подобри ли условията за работа в тази болница, която, както каза доктор Коцев, е уникална, господин Минчев, тъй като така демобилизират се хората, когато не получават възнаграждение, когато нямат пари, както вие казахте, да си платят и вие, нали, сметките. Когато ги гонят колекторските фирми, как да може да имат желание да работят? И въпреки всичко, тези хора са невероятни професионалисти. Те няколко месеца приемат пациенти безотказно. При това заплатите са им ужасяващо ниски, което го призна и самия министър на здравеопазването. Това са едни герои. Добре, самия министър на здравеопазването е ваш колега, който също работи в тази сфера много години. Той смята ли, че наистина ще направи нещо, защото обещания сме слушали много през годините? Той обеща за този конкретен случай, че работата е наполовина свършена, аз за това му вярвам, ще кажа браво и ще му стисна ръката, когато се изплатят и заплатите. Колкото до останалите обещания, да, споменани на тази среща, че ако имал торба с пари, с удоволствие би я дал за здравеопазването. Аз искам да му кажа от вашето студио, че той няма една торба с пари. Той има огромно количество пари. Огромно количество пари. Защото парите в НЗОК са милиарди. Да. А много добре знаем колко е независима тя и по какъв начин се управлява. Така че при едно добро желание, при добър менеджмент, парите могат да стигнат и до тези хора, а не само до шефовете на болници и до администрацията. Вие как ще коментирате? Наскоро се появи една публикация, не мога да цитирам цифрите, защото не е пред мен, за годишните възнаграждения на някои ваши колеги, ръководители на болници, не само в столицата, но и в други градове. Вие такива пари ли получавате? Нека да отговори колегата какви пари получава, защото на мен ми е неудобно. Те са шампиони в тяхната болница по ниско заплащане. Срамно е, но получават около 600-700 лева заплата. Вие представите ли се за какво говориме? На фона на това, което публикуваха като годишни възнаграждения на някои ваши колеги и ръководители на болници?
Не мога да съдя, за всяка конкретна болница може да има причина. Да. Може някой да е изкарал болницата на плюс. Има болници, където заплатите са добри. Да. Но има държавни болници, които е си известно, че са на загуба. Общите дългове са над 600-700 милиона. Да. Те трябва да отговорят с какво са заслужили такива заплати. Е, както пише вестник Капитал, лекари за милиони, вие виждате. Така е, хвърлят се в пространството тези цифри, а реалността е друга. Лекарите заслужават големи възнаграждения. В Добрич колко лекари се търсят сега в Девня, Карлово, цяла Северо-Западна България. Има няколко града, където лекарите достигат навсякъде, другаде се покриват от пенсионери. Как обаче ще се реши въпроса за плащане в здравеопазването? Сериозен въпрос. Тъй като вие споменахте и държавни болници. Тези държавни болници наистина трябва да се осигурят от държавата, защото те лекуват по-бедните слоеве на населението. Проблемът е в управлението, което днес призна и министърът на здравеопазването. Mm-hmm. Защото той призна, че менеджмента на тази болница за рехабилитация не е струвал. Да. Какво е правил миналия министър, че толкова време не е взел отношение, не можа никой да ми отговори от министерството. Добре, аз тук колегите ни показват за милиони някакви пари. Колеги, просто не искам да ги цитираме тези неща на зрителите, защото все пак нашите зрители не са от тези, които се возят в скъпи автомобили и имат огромни яхти. Господин Колев, не подценявайте. Що? Господин Борисов гледа всяко едно ваше предаване. Така ли? Да. Убеден съм. Включително и шефката на парламента. Би трябвало, да. Аз съм благодарен, но в края на краищата дано да чуват това, което казвате вие, когато идвате тук в студиото. Чуват го само да намалят скоростта от 200 км. На по-ниска, че от свистенето на гумите не се чува добре, като пуснеш телевизора. Добре, да преминем към другите теми, които все пак са важни за днешно време. Имаше проблеми в ИСУЛ. Вие сте споменавали много пъти за тях. Какво стана с преговорите за колективния трудов договор? Това е една неописуема мъка с тая болница. То на мене ми е смешно вече, но е трагично. Имам чувство, че тая болница живее в отделен свят, феодален, заграден с висока ограда и няма никой достъп до нея. На среща в Министерството преди 3 седмици поставихме и този въпрос. Надявам се министър Ангелов да си свърши там работата, защото една година и половина ни разтакава директора там и не си изпълнява задълженията по закон. Няма сила, която го накара да свърши това нещо. Господин Ананиев не го накара. Инспекция по труда, която имахме добри впечатления от нея през последните години, но последните 6 месеца, не знам какво е станало и с нея, най-вероятно скоро ще протестираме и пред нея, шикалкавят всички институции и ние не може да направиме нормални стъпки по осъществяване на колективен трудов договор, по покачване на заплатите. Има срок до 11 септември този човек, тази личност, шефа на ИСУ, последен срок да си свърши работата. И после? И после пак заплахи, жандармерия и така. Сериозни проблеми има и пред ИСУЛ, една от големите болници в България. Да, за съжаление, работещи там мои колеги казаха, че тази болница си заминава. Благодарение на това ръководство. Много е лошо да се говори, когато си отиват болници и училища в страната. Лошо е. Още по-лошо е, когато се заминат и лекарите, и медицинските сестри. Не остане да ви лекува актьора, господин Борисов. Ама той само смешки може да ви прави. Ама смехотерапията е много полезна, вие знаете като лекар. Точно за това ви го казвам. Няколко думи да кажем и за това, защото вашият синдикат, когато сме ходили, поне аз когато съм ходил на тези протести, съм виждал ваши представители. Но защо няма представители на КНСБ, на КТ Подкрепа? Не ги виждам просто. Най-лесният въпрос на света ми зададахте. И той е най-лесният отговор тогава. Синдикат защита е единственият синдикат в България. Точка.
Добре, защо? Просто искам да чуя вашето мнение. Защо те не се появяват? Говорили сме го и друг път. Нищо не се е променило. Тогава тези синдикати са едно с властта. Ако ги погледнете заедно, трудно може да различите кое е крак, кое е нос, кое е ръка. Така са се сляли. Да, те днес са били при премиера на републиката и са обсъждали някои въпроси, свързани с възнагражденията. Но представителите в лицето на господин Велев на Едрия Капитал са казали, че увеличаване на минималната работна заплата не трябва да има и трябва да има замразяване на заплата през следващата година, тъй като се прогнозира, цитирам, тежка икономическа криза през след предстоящите месеци. Кризата тепърва предстои, според Радосвет Радоев. Прочетах го вчера това изказване на господина. Вие сте синдикат. Като лекар мога да кажа, че замразяването на мозъчните гънки понякога е необратимо. С 610 лева ти да живееш при тези цени в България е невъзможно. Трябваше да се увеличи от 1 януари с 40 лева. Трябваше да се увеличи с 610 лева. Защото статистиците от КНСБ отдавна са ни казали с колко пари трябва да живееме в родината ни. И тези пари, които ни отпускат екзистенс, минимум заплата, са смешни. Да. Смешни. Да. Това е убийство на един народ, на цял един народ, най-бързо изчезващата нация в света. Ако продължаваме така, докъде ще стигнем според вас? До закриване. Не на телевизията. Стига да има кой да спре тока на финала. Така е. Добре, аз искам да помоля и господин Минчев да изрази своето отношение, защото знам, че и той участва в протестите. До кога обаче? Вие сте един човек, който е представител на здравните работници. Ще продължим да се бориме за по-добрите условия на труд, за по-добро възнаграждение и за това нещата по някакъв начин най-после да изплуват от блатото, не само в здравеопазването, а и като цяло. Не трябва ли според вас да има и промени вече в кодекса на труда, които да защитават работниците малко по-сериозно? Трябва да има и трябва да се промени. Но с тези синдикати и с тези работодателски организации, с това правителство няма как да стане. Трябва закон за синдикатите, който ако се въведе, ще разберете защо синдикат защита е единственият истински синдикат в тази държава. Трябва да има закон за стачките, защото национална стачка не само от ровното трио, но целият народ трябва да разбере, че не е възможна при това законодателство. Да не можеш да направиш стачка означава, че работодателят може да ти предлага не 610 лева, а 300 лева минимална заплата и 1500 часа извънреден труд. Това е, което трябва да се промени. Защото, ето, предстои ви като синдикат сериозна работа за защита и на работниците в Мини Марица Исток, където до 2024-та, мисля, трябва да бъдат спрени според тази зелена програма на Европейския съюз. Тук има неразбиране. Нашият синдикат не е за запазване на изкуствена заетост, защото точно това постигат с Мини Марица. Да. Нужно е хората, които плащат данъци, да знаят къде отиват. Не за издържане на държавни губещи предприятия. Не за създаване на държавни бензиностанции и на мегахолдинги от милиарди, които не вършат работа. Знаете, че създадаха и такъв мегахолдинг за водата. Какво се получи? Стана с 1 милиард лева, които бяха? Питам аз. Какво стана? Аз мисля, че този въпрос зададе и министъра на околната среда и водите, господин Димитров, преди 1-2 дни, защото се оказа, че Бургас след 5 месеца няма да има вода, ако има такова засушаване. Аз знам къде е водата на Бургас. Къде е? Във водните оръдия на полицията. И девизът на властта, знаете ли какъв е? Не. Новия. Ако нямате вода, елате на площада, получавате безплатен душ от полицията. Това е в рамките на шегата. Не се шегувам. Да, но... Изобщо.
Само да напомня, че от водно оръдие в Германия ослепя протестиращ за цял живот. От водно оръдие. Така да го ли? Имат предвид господа полицаите, да. И хората, които са там. Но и хората трябва да го имат предвид, но мирните протестиращи не са виновни за безпорядъка, който цари. Ами надявам се, и липсата на превенция. Да, вие все пак сте лекари и предупреждавате за тези неща. Аз ви благодаря в края на краищата, че ги казахте. Да кажем няколко думи за това, че в края на краищата трябва и граждански отговорно да постъпи всеки един от нас. Ние не можем да стоим така и да чакаме някой да свърши тази работа, която е лично наша. Доста пътувам и страната. Да. Хората в малките градчета и по-малки градове са изпаднали в кома от страх, от феодален страх, защото основен работодател на много места, въпреки цветущата ни икономика, е общината. И вие се сещате защо тези хора не могат да протестират. Другото оправдание е, че няма алтернатива. Как да няма алтернатива? Вие, тук всички, които са в студиото, без нас двамата, изключвам, хората в апаратната, които са невероятни, познавам ги, може да направите много по-добро правителство, много по-работещо и по-честно. След един час може да го сформираме. Дали ще се разберем кой ще е премиер? Ето ви алтернатива. Да. Не, това е много често срещана мантра, няма алтернатива и какво да правим. А Хитлер да и Мусолини имаха ли алтернатива? Имали ли са алтернатива? Няма ли са по това време? Кой си е мислил да каже Хитлер, че има алтернатива? Когато си замине това недоразумение Бойко Борисов, ще видите колко народ ще изкочи от всякакви миши дупки и ще почне да скача и да казва ура. Включително и двата синдиката, които не са синдикати, казионни. Тъй като и времето ни доста напредна, вашето мнение за този проект за нова конституция? Пародия и гавра с народа. Бавене на топката. Тупкане, тупкане и така. Да, защото се оказа, че някои така, представители на парламента не са, чели проекта. Да? Важното е пясъка да е жълт и ние да го стопанисваме. И в тая връзка за топката, може ли една молба към вашата телевизия? Кажете. Обичаме, харесваме, но нещо ми липсва много. Може ли веднъж седмично да давате записи на най-хубавите срещи на Витоша, Бистрица, ветерани с участието на Бойко Борисов? Искам да си ги записвам вкъщи и да си ги гледам. Добре, ще говоря с ръководството на телевизията. Ви моля. Да. Благодаря ви. Нашия екип не може сам да реши този въпрос, но ще го предложа на колегите. Да, и аз ви благодаря. Благодаря ви за днешното гостуване. Благодаря. Винаги ми е било приятно с вас и с представителите на вашия синдикат. Борете се, защото ако не се борим, нещата продължават по стария път. А стария път няма да ни доведе до никъде. Благодаря за подкрепата. Ще успеем. Благодаря ви, доктор Коцев. Благодаря и на господин Минчев за днешното гостуване. Време за реклама и продължаваме темата веднага след нея.